шпионска операция на Котенцето и тарантулите в действие. Имало едно време в един град Котенцето и неговите приятели. Две тарантулчета, Тарантул и Тарантула. Тарантул беше по-голям и с леко златисти крака, докато Тарантул беше малко по-малък и с червеникава окраска на гърба. Те били много любопитни и обичали приключения. Един ден те решили да се облекат като шпиони и да търсят таен трезор, пълен с евро и долари, килчета и скъпоценни камъни. Защо като шпиони? Защото мисията им била толкова тайна, че никой не трябвало да разбере за нея. Котенцето носило черен костюм и шапка, Тарантул и Тарантул имали миниатюрни шпионски очила и шпионски мрежички, в които се криели. Те изглеждали толкова сериозни, че дори другите животни в гората ги поздравявали с добър ден, господин шпионин. След като дълго време търсили, най-накрая открили таен вход, който водел към трезора, но пътят бил блокиран с гигантски купчета с бодли. Котенцето с неговата бързина и ловкост избягало купчетата, като правила акробатични скокове. Тарантул и Тарантул се прехвърляли бързо от едно място на друго, като използвали своите паяжини, за да се придвижват безопасно. Те дори се шегували. Тарантул, ако скочиш по-високо, може би ще стигнеш до луната. Тарантул, ако се мотаем, ще пропуснем цялото забавление. Когато най-накрая стигнали до трезора, вътре видяли огромни купчини с пари и килчета, очите им светнали от радост, но точно когато се приготвяли да вземат съкровището, забелязали атомна бомба, поставена върху купчината. Това е ужасно, извикал Тарантуло. Не се притеснявай. Имам план, казало Котенцето. Със светкавична скорост те взели бомбата и я сложили в ракета, която намерили наблизо. С много шеги и смях ракетата изстрелвала бомбата в космоса, където тя не можела да навреди на никого. Това го наричам шпионска експлозия в космоса, казало Котенцето, докато всички се смяха. Сега, когато съкровището било безопасно, Котенцето и тарантулчетата седнали и започнали да се мечтаят как ще харчат парите. Ще купя милиони играчки, казал Тарантул. Аз пък ще купя къща с безкрайна количка за сладолед, добавил Тарантул. Но тогава Котенцето казало: момчета, знаете ли? Мисля, че е по-добре да не харчим всичко наведнъж. Парите са като сладолед, ако ги изядеш всичките наведнъж, може да те заболи стомахът. Всички са съгласили, че е по-добре да използват съкровището мъдро. Те решили да помогнат на приятелите си и да направят нещо хубаво за всички в гората. И така Котенцето, Тарантул и Тарантул се върнали от дома щастливи и горди от приключението си. Те научили, че истинското богатство не е в златото и парите, а в приятелството и споделените моменти. Край! Здравейте! Аз съм Котенцето Мяу и ви благодаря, че стигнахте до края на тази приказка. Ако тя ви е харесала, последвайте канала ни и се абонирайте за новите приказки за лека нощ. Подкрепете ни и като станете наши абонати в Patreon, за да получите достъп и до допълнителни истории и материали за оцветяване.